най-доброто видео за снимане. Студио Гулит. Здравейте, приятели, отново се включваме на живо, за да ви кажем, за да ви съобщим, че датата е 14 юни 2024 година. От името на Николай и Сабина каним всички близки приятели да присъстват на сватбата на Румен и на Силвана. Разбира се, поздрави имате и от кръстниците Юсеин Маглата. Сватбата ще бъде в Ямбол, ресторант Екатерина Мотел. 14 юни 2024 година, оркестър Галакси и Румен Камбаров. На всички поздрави и ви очакваме до скоро. Здравейте, скъпи приятели, от името на Николай и Сабина каним всички близки, роднини, познати и непознати на сватбеното тържество на Румен и Силвана, което ще се състои на 14.06.2024 година. Ресторант Екатерина, град Ямбол. Аз, Мандо, ще бъда там и ви очаквам да се заболяваме заедно. Здравейте, приятели! 14 юни 2024 година аз ще съм в град Ямбол в сватбата на Румен и Силвана. Очаквам ви! Живи и здрави! Здравейте, скъпи приятели! На 10 юни оркестър Стефчо Бенча свири на Румен и Силвана в Ямбол и поздравите са от тяхните родители, от бащата Николай и Сабина. Стефчо Бен ще бъде там. Очакваме ви всички в Ямбол 10 юни. Чао, чао, чао. Чок, дени,